Лео обичаше да играе футбол в парка, но често виждаше Гъна Дейвид да го наблюдава от инвалидната си количка. Лео се чувстваше малко срамежлив и несигурен какво да каже, понякога дори бързо отклоняваше поглед. Един слънчев следобед, приятелката му Мия забеляза дискомфорта на Лео и се приближи. "Защо не поздравиш Гъна Дейвид?" нежно го попита тя. Лео промърмори: "Не знам за какво да говоря, Мия. Ами ако кажа нещо грешно?" Мия се усмихна и отговори: "Гъна Дейвид обича историите и има много интересни, които да сподели." След това тя подкара инвалидната количка до Гъна Дейвид, който винаги имаше топла усмивка. Мия представи Лео, който все още се чувстваше малко нервен. Гъна Дейвид ги поздрави любезно, като попита за тяхната игра. Лео бавно започна да говори за любимия си отбор. Гъна Дейвид сподели забавна история от младостта си, за това как веднъж се е опитал да играе тенис с счупена ракета. Лео се засмя, чувствайки се много поспокойно. Той осъзна, че Гъна Дейвид е като всеки друг, пълен с живот и истории. От този ден Лео винаги поздравяваше Гъна Дейвид с широка усмивка. Дори понякога му носеше свежи, вегетариански закуски от вкъщи и те разговаряха с часове. Лео научи, че истинското приятелство не се интересува от различия. Всеки заслужава доброта и уважение, независимо от своите способности. Протягайки ръка и споделяйки усмивка, можем да озарим деня на някого и да изградим прекрасни приятелства. Абонирайте се за Bulgarian Repo за още стоплещи сърцето истории, харесайте това видео и споделяте мислите си в коментарите.